И здравейте, потребители на YouTube, аз съм AflexButterBG и днес ще снимам клип на един много известен, много готин сервер в Soulplex. Така, нека да започваме. Само да ви кажа, IP-то ще бъде в описанието. Тоест, тя си седи е тук. Така, mk.s. Да, виждате го е тук. Така, и нека да започваме. Survival 2 нещо ми се лагва и не мога да играя. Ето. Already connecting to this server, така че в Survival 1. Сега ще напиша в чата, кажете хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Има само 1, 2, 3, 4, 5, 9 човека заедно с мен. Аз мислех, че ще има повече, ама нищо. И така, аз съм Crazy Plus. Това е последният ранг в сервера. Не ви се фукам, просто ви казвам. Защото ако се чудите какво е това Crazy Plus или Crazy или Mega, това са рангове. Нормалното да няма, което няма ранг е това. Само таковата, без нищо. И така, аз тук килнах един човек и ми даде тази каска, но иначе... Защо? О, да, слабо. Така, иначе аз съм си Diamond, Full Diamond с много яки брони. Ето. Това. Иначе това са ми нещата, защото с тея ме е страх да не ме убият. Иначе не си мислете, че съм много в PvP. Имам 201 кила, които не са много, но пак са много за мен. Разикам се. И така, да спра се легава. Аз не обичам да игра Майнкрафт. Тя е първата ми любима игра. Като малък на 6-7-5 годинки. Това е броните на един мой приятел. Нали, като малък на 6-7-5 годинки някъде. Играх Майнкрафт. Даже вика хора да ми изтеглят. Толкова малък бях. Батко ми и неговите приятели. Виках да ми изтеглят. И аз много се кефех, ама не знах нищо за серверите. Дали не знах какво е ранг. Това е тъпата стая на един мой приятел, която вече дори не играе тук. Който вече дори не играе в този сервер. И нищо не играе, ще му взема меч. Не съм правил нищо. Warp, не Warp PPV, бе. Така. Няма никой на PvP-то. Срамота. Да, имам и тъпа. Мри, Той. Не ме! Защо? Тя е тук изобщо. Как бе? Да, съм на бот. Аз съм Пич. Божичко! Аре. Но ме дразни този тъп плугин, бе. Home. Бре, главата на M7 Gamer. M7 Gamer. Клер, ще си махне инвентора, защото ме нерви. Така си взимам яките айтеми, печарски, кит детонс. Ек. 2. Yes, имам кит детонс. Така, готов съм, сега ще тъпа при Снейк. Тъпа Снейк.
Кой ще биеш ти, бе? Нуб! Нуб! Това са същите мои брони. Не. О, shit. What the fuck? Не! Shit, този ми изгъби броните. Не! Shit. Слава богу, то почти ми изхъби броните. Леле, аз съм гати нуба. Не, че съм нуба, но имам 204 кила! Така, Snake. Кажете хи на ютубе, защото не казах те. И така, хора, холма ми е малко тъп и малък и тесен, но още не сте видяли всичко. Да! Брони! Тъпоти! Кай! Тъпоти! Якоти! Сега ще взема и всички лапис лазули, защото той ми е много важен, защото имам XP set 99999. Тараран! То плагин толкова много ме дразни, че си нямате на представа. Лапис лазули. Ти криеш, аз те обрах. Така, хора, знам, че този клип може да е малко скучен, но просто не съм платил бандикама и той сега ми дава само да снимам 10 минути, но споко ще правя, нали, сега спирам, клипа ми спира и после веднага продължавам втора част. И по-скоро мога да почна нова поредица, т.е. нали, това е първият клип от новата поредица, защото вчерашните, предишните клипове, които съм качвал, не знам кога и кой първи и втори клип е и затова ще почна нова поредица, ама този път подредена нова поредица. Тук ми е хедшопа, скулшопа. Тук ми са главите, които нямат място тук и вече са сложени. Имам командата SkuZev02, с този скин съм и в момента. Взех го този скин от едно момиче, което беше с това име и ми даде това. Има ли School Water? Колко ягова да замеси. Бързо, хора, че ми остава още една минута от клипа. Една тапанарска глава на крава, защо е там? Сега изхвърлям, защото не ми трябва. И така, хора, това беше клипа. Втората поредица ще я снимам веднага след тази. Надявам се клипа ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте клиповете ми, ако са ви харесали. И